Здравейте всички! Казвам се Анна Головаченко и съм кантри менеджер България в AdMeTat. В това видео ще обсъдим как можете да анализирате програми в нашия каталог преди да кандидатствате. Какви данни има всяка една програма и на какво трябва да обърнете внимание. Много е важно да избирате рекламодатели, подходящи за ваша аудитория. Ако, например, имате блог за козметика, трябва да изберете рекламодатели, продаващи козметика и евентуално дрехи. Споделям с вас екрана си, за да демонстрирам всичко. Да вземем като пример програма на AliExpress. Под названието на програмата виждаме от кой сегмент е рекламодател. Може да бъде онлайн търговия, финанси, травъл и друго. AliExpress е онлайн магазин. После виждаме кога стартира програмата. Това е дата, на която рекламодателят започва да работи с AdMeTat. AliExpress започва да работи с AdMeTat през 13-та година. След това виждаме дали рекламодателят предоставя фидове. Това е интересно за издатели, които имат продуктови търсачки или сайти за сравняване на цени. Ние обсъждахме фидове в едно от предишните ни видеа и ще поговорим за тях в видеото за инструменти. После виждаме дали рекламодателят разрешава на издатели да използват ретаргетинг инструменти. После колко живеят кукита. Това значи в продължение на колко дни потребителя трябва да извърши действие. Например, кукита на AliExpress живеят 3 дни. Да речем, аз съм издател и публикувах линка в канала си в YouTube. Моят последовател гледа видеото, цъква линка, харесва си някой товар, но не го купува веднага. Ако в рамките на 3 дни той се връща в сайта на AliExpress и си купува нещо, аз получавам комисионна. После видим средно време за плащане. Това е време необходимо на рекламодателя да провери действията на потребители и да ги потвърди, ако стоките не са били върнати и издателят е спазил всичките правила на програмата. Последното – комисионни. Т.е. колко може да спечели издателят. Това може да бъде фиксирана сума или определен процент от сумата на покупка. При AliExpress, както виждаме, комисионите се разпределят според категории на товари. Нека да преминем към описанието на програмата. В горната част виждаме различни показатели. Трябва да разбирате, че всички тези параметри се касаят само дадената програма и значението е средно. Тоест, за един издател conversion rate може да бъде 100%, а за друг 1. Нека да анализираме тези показатели. EPC – средна печалба на 100 клика. Този показател ще ви помогне да разберете колко можете да спечелите от трафика си. От гледна точка на рекламодателя, EPC показва колко разходи ще има за 100 клика, доведени от партньора. CR или conversion rate. Това е процент от посетителите на сайта, които извършват желаното от рекламодателя действие, обикновено поръчка. Изчислява се като броят поръчки се разделя на общия брой кликове. Ако, например, 10 души минават чрез вашия афилиейт линк към сайта на рекламодателя и 5 от тях правят покупка, вашия conversion rate е 50%. Много фактори влияят върху този коефициент. Разбираем ли е вашия сайт, например? Ако навигацията не е удобна, потребителите няма да разберат какво трябва да направят. Вашият креатив също е много важен. Например, пишете за един продукт в статията, а линкът се слага към другия. В този случай потребители ще се бъркат. Следващия коефициент е също conversion rate, но за последни 2 дни. После виждаме процент на потвърждение. Колко поръчки се потвърждават и се заплащат от рекламодатели. Причините, поради които рекламодател може да отхвърля действията, са нарушения от страната на издателя. Например, издателят използва забранени канали на трафик. Също така не се заплащат върнати поръчки. Средно време за обработка на действията. През това време рекламодателят проверява качеството на целеви действия и ги потвърждава. После виждаме кога е било извършено последното действие при дадения рекламодател. Колко живеят кукита, 3 дни при AliExpress, вече говорихме за това. Средно време за плащане. Това е период, през който рекламодателят начислява комисиона на издатели за потвърдените действия. Струва си да обърнете внимание на тези показатели, когато мислите да почнете да работите с програмата. Ако видите, че рекламодател е предоставил добро и подробно описание на програма, това е много добре. От описанието можете да получите информация, която ще ви помогне да промотирате програмата. Например, за аудитория на рекламодателя, кои товари се продават по-добре и така нататък. Разгледахме каква информация можете да получите от описанието на програми. Отново ще подчертая, че всичко зависи от ваша аудитория.
При всеки издател проработват различни рекламодатели и товари и всичко трябва да се тества. Това е всичко за днес. Ако имате въпроси, пишете ги долу в коментари. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Благодаря за вниманието. Чао-чао!